За първия певец Давидов псалом. Господи, в Твоята сила ще се весели царят, и колко много ще се радва в избавлението Ти. Изпълнил си желанието на сърцето му, и от молбата на устните му не си го лишил, защото си го срещнал с благословение на блага, положил си на главата му корона от чисто злато. Той проси от Тебе живот, и Ти си му дал дългоденствие до вечни векове. Голяма е славата му чрез Твоето избавление. Чест и величие си положил на него, защото си го поставил да бъде за благословение до века. Развеселил си го с радост в присъствието си, защото царят уповава на Господа и чрез милосърдието на Всевишния няма да се поклати. Ръката ти ще намери всички твои врагове, десницата ти ще намери онези, които те мразят. Във времето на негодуванието си ще ги направиш като огнена пещ. Господ ще ги погълни с гнева си и огън ще ги изгори. Ще изтребиш плода им от земята и потомството им измежду човешките синове, защото при все, че намислиха зло против теб, при все, че измислиха заговор, няма да могат да го изпълнят, понеже ти ще ги направиш да обърнат гръб, когато приготвиш на тетивите си стрели против лицето им. Издигни се, Господи, със силата си, така ще възпяваме и ще прославяме Твоето могъщество. За първия певец по кошутата на зората, Давидов псалом. Боже мой, Боже мой, защо си ме оставил? Защо стоиш далеч и не ми помагаш? Нито внимаваш в думите на охкането ми? Боже мой, викам денем, но не отговаряш, и нощем, но нямам отдих. Но Ти си святият, който си възцарен между Израелевите хваления. На Теб уповаваха бащите ни, уповаваха и Ти ги избави. Към Теб извикаха и бяха избавени, на Теб уповаваха и не се посрамиха. А аз съм червей, а не човек, укоряван от хората и презиран от народа. Всички, които ме гледат, ме ругаят, отварят устните си, кимват с глава и казват: Той упова на Господа, нека го избави, нека го избави, понеже има благоволение към Него. Но Ти си, който си ме извадил от утробата, Ти си ме научил да уповавам, когато бях на майчините си гърди. На Теб бях оставен от раждането си, от утробата на майка ми, Ти си мой Бог. Да не се отдалечиш от мен, защото скръпта е близо, понеже няма помощник. Много телета ме обиколиха, силни васански бикове ме обкръжиха, отвориха срещу мен устата си, като лъв, който граби и реве. Разлях се като вода и се разглобиха всичките ми кости, сърцето ми стана като восък, разтопява се сред вътрешностите ми, силата ми изсъхна като черепка и езикът ми прилепна за челюстите ми. И Ти си ме свел в пръста на смърта, защото кучета ми обиколиха, тълпа от злодеи ми обкръжи, прободоха ръцете ми и краката ми. Мога да преброя всичките си кости, хората се взират в мен и ме гледат. Разделиха си дрехите ми и за облеклото ми хвърлиха жреби. Но Ти, Господи, не се отдалечавай. Ти, сила моя, побързай да ми помогнеш. Избави от меч душата ми, живота ми от силата на кучето. Избави ме от устата на лъва и от роговете на дивите волове. Ти си ме послушал. Ще възвестявам името Ти на братята си. Сред събранието ще те хваля. Вие, които се боите от Господа, хвалете го, цяло Яково потомство славете го, и бойте се от него всички вие от Израелевото потомство, защото не е презрял и не се е отвръщал от скръпта на оскърбения, нито е скрил лицето си от него, а послуша, когато той извика към него. От теб е, че принасям хваление в голямото събрание, ще изпълня оброците си пред онези, които му се боят. Смирените ще ядат и ще се наситят, ще хвалят Господа онези, които го търсят. Сърцето ви нека живее вечно, ще си спомнят и ще се обърнат към Господа всички земни краища и ще се поклонят пред теб всички племена на народите, защото царството е на Господа и Той владее над народите. Ще ядат и ще се поклонят всички богати на земята, пред Него ще се преклонят всички, които слизат в пръста. А онзи, който не може да запази живота си,
Неговото потомство ще му слугува, ще се приказва за Господа на бъдещото поколение, ще дойдат и ще известят правдата му на хората, които ще се родят, като кажат, че той е сторил това. Господ е пастир мой, няма да остана в нужда. На зелени пазвища ме успокоява, при тихи води ме завежда, освежава душата ми. Води ме през прави пътеки заради името си. Да, и в долината на мрачната сянка, ако ходя, няма да се оплаша от зло, защото ти си с мене. Твоя жезъл и твоята тояга, те ме утешават. Приготвяш пред мене трапеза в присъствието на неприятелите ми. Помазал се с миро главата ми, чашата ми се прилива. Наистина благост и милост ще ме следват през всичките дни на живота ми и аз ще живея завинаги в дома Господен. Давидов псалом. Господня е земята и всичко, което има в нея, вселената и тези, които живеят в нея, защото Той я е основал върху моретата и затвърдил върху водите. Кой ще се изкачи на хълма Господен и кой ще застане на Неговото свято място? Онзи, който е с чисти ръце и с непорочно сърце, който не е предал на суета душата си и не се е клел в лъжа, той ще приеме благословение от Господа и правда от Бога на спасението си. Това е поколението на онези, които годирят, онези, които търсят Твоето лице, те са Яков. Издигнете порти главите си и бъдете издигнати вие вечни врати и ще влезе царят на славата. Кой е този цар на славата? Господ могъщият и силният, Господ силният в бой. Издигнете порти главите си и бъдете издигнати вие вечни врати и ще влезе царят на славата. Кой е този цар на славата? Господ на силите, Той е царят на славата. Давидов псалом. На еврейски език азбучен псалом. Към Теб, Господи, издигам душата си. Боже мой, на Теб съм уповал, да не се посрамя, да не тържествуват неприятелите ми над мен. Наистина, никой, който чака Теб, няма да се посрами. Онези ще бъдат посрамени, които без причина постъпват коварно. Направи ме, Господи, да позная пътищата Ти, научи ме на пътеките Си, води ме в истината Си и ме учи, защото Ти си Бог на спасението ми, Тебе чакам цял ден. Помни, Господи, благите Си милости и милосърдията Си, защото са от века. Недей помни греховете на младостта ми, нито престъпленията ми. Помни ме, Господи, според милосърдието Си и заради благостта Си. Господ е благ и праведен, затова ще научи грешните на пътя Си, ще води кротките с правда и ще научи кротките на пътя Си. Всички пътеки на Господа са милосърдие и вярност към онези, които пасят завета Му и откровението Му. Заради името Си, Господи, прости моето беззаконие, защото е голямо. Бои ли се човек от Господа? Него Той ще настави кой път да избере. Душата му ще живее в спокойствие и потомството му ще наследи земята. Интимното благословение на Господа е с онези, които се боят от Него, и ще им покаже завета Си. Моите очи са винаги към Господа, защото Той ще измъкне от мрежата краката ми. Обърни се към мен и се смили над мен, защото съм осъмотен и наскърбен. Облегчи скърбите на сърцето ми, извади ме от утесненията ми. Вгледай се в угнетението ми и теготата ми и прости всичките ми грехове. Виж неприятелите ми, защото са много, и с люта ненавист ме мразят. Пази душата ми и ме избави, да не се посрамя, защото на Теб уповавам. Незлобие и правота нека ме пазят, защото Теб чакам. Боже, избави Израел от всичките му беди. Сине мой, внимавай в мъдростта ми, приклони ухото си към разума ми, за да опазиш разсъдливост и устните ти да пазят знание, защото от устните на чуждата жена капе мед и устата й са по-меки от дървено масло, но краят ти е горчив като пелин, остър като изостран от двете страни меч, краката й слизат към смърт, стъпките й стигат до ада, така че тя никога не намира пътя на живота. Нейните пътеки са непостоянни и тя не знае на къде водят. И така, синове, слушайте мен,
и не отстъпвайте от думите ми, отдалечи пътя си от нея и не се приближавай до вратата на къщата й, да не би да дадеш жизнеността си на други и годините си на безмилостните, да не би да се наситят чужди от имота ти и трудът ти да отиде в чужд дом, а ти да охкаш в сетните си дни, когато плътта и тялото ти се изтощят, и да казваш: как можах да пренебрегна поуката и сърцето ми да презре изобличението, и аз да не послушам гласа на учителите си, нито да преклоня ухото си към наставниците си, малко остана да изпадна във всяко зло сред събранието и множеството. Пий вода от своя водоем и онази, която извира от твоя кладенец. Вън ли да се изливат изворите ти и водните ти потоци по улиците, нека бъдат само на теб, а не и на чужди заедно с теб. Да бъде благословен твоят извор и се весели с жената на младостта си, тя да ти бъде като любима кошута и мила сърна, нейните гърди да те задоволяват по всяко време и се възхищавай винаги на нейната любов. Понеже, сине мой, защо ти е да се възхищаваш от чужда жена и да прегръщаш обятията на чуждата? Защото пътищата на човека са пред очите на Господа и той внимателно измерва всичките му пътеки. Нечестивият ще бъде хванат от собствените си беззакония и свъжетата на своя грях ще бъде държан. Той ще умре от своето нежелание да се поучи и от голямото си безумие ще се заблуди.